Здравейте! Днешното видео е посветено на това страхотно печиво, което макар да прилича на пица, изобщо не е пица, а небезизвестният фламкюхен, както му казват в Германия. От другата страна на границата пък във Франция го наричат тартфламбе. Приготвя се за под 1 час, няма нужда да се чака тестото да втасва, защото е буквално като бисквитка, супер хрупкаво. Горещо ви препоръчвам да опитате. Вижте как да го приготвите. За тестото смесвам в купата на миксера брашно, студена вода, зехтин и сол. Оставям за 3-4 минути на бавна скорост, докато се получи хубава гладка топка. Между другото, моят миксер е марка Ariete, а за сайта Ariete.bg имате 10% отстъпка с промокодът ми MIRO10. От 10 до 25 март очаквайте големи намаления, тъй като влиза кампания за пролетно почистване. А освен кухненски уреди, в сайта може да откриете и уреди за почистване, за отопление, както и най-различни други полезни джаджи. Но да се върнем на тестото. След като е готово, на плота само го оформям леко, за да се заглади и го оставям да почива за около 20 на минути. През това време си подготвям и останалите съставки. Ще намажа блатовете с една смес, която не е особено класическа, но за българските условия работи много добре. За целта смесвам заквасена сметана с маскарпоне, за да се получи един млечен крем с над 30% масленост. Тъй като заквасената сметана има свойството да си пуска суроватката, когато се загрява, ще добавя жълтък и брашно, които всъщност ще оплътнят този крем. Овкусявам си индийско орехче, черен пипер и 2-3 щипки сол. Класиката за фламкюхена са, разбира се, лука и бекона, затова нарязвам на тънки полумесеци червен и бял лук. Може да използвате и само единия цвят, няма значение, както и бекон на тънки лентички. Когато тестото е починало, го разделям на 6 равни топки. Отстрани вече съм си включил и фурната за пица да загрява, аз ще използвам нея, тъй като пичането става изключително бързо, буквално за 3 минути. Разточвам на правоъгълници, намазвам с крема, като в краищата оставям по около един пръст празно пространство, разпределям малко лук и бекон, като гледам да не прекалявам и внимателно слагам в пицарката. Имайте предвид, че тестото има свойството да се надува като балон по време на печене и това води до опасност от залепване за реотана, затова след около 40 секунди отворете и ако тук-там сте се получили балони, просто ги спукайте с върха на ножа, за да може да си слегне надолу. На третата минута вече би трябвало долу да е получило много хубав цвят, а отгоре също да е запечено добре. Вадя и поръсвам само с малко магданос или пък див лук, ако имате, за да стане още по-цветно и красиво. Тарта си подхожда изключително добре с чаша студено бяло вино. Пробвайте и после ще ми благодарите. Чао, чао!